Поредната половна сеч, този път в сърцето на Стара планина. Заради такива алчни нищожества, които изсичат горите и виждате цяло едно биопустее, природата ни наказва с наводнения, с измяна в климата, с градушки, с всякакви природни катаклизми. Искам обаче да попитам, къде е ролята на онези комисионерчета от Министерство на земеделието и горите, които много обичат парите и си затварят очите за тези, за дървената мафия. Цял свят хората изсичат дървета, за дървесина, за огрев, обаче на всеко едно изсечено дърво засаждат нови 3. Питам, къде са и онези рекетьорчета, зелените, природозащитниците, защото те за мен са едни рекетьорчета, защото за такива неща те мълчат, те си затварят очите. Може би за тях това е дребна поста, но когато става въпрос да вземат големите пари от конституционерите на лифтове, от хотелерите по Банско и по Боровец, там веднага надигат глас и вой. Явно те се интересуват само от пари, не и от това, че нашата природа опустошава, че горите се изсичат. Знаете ли, България, за да се оправи и тези хорица да бъдат наказани, трябва 3 неща. Първо, силен български дух, който да излезе на улиците, както го правят гърците и както го правят сърбите. Трябва една еднолична диктатура, която наистина да вкара ред, а не 240 недоразумения в парламента, както и Крумовите закони. Хан-Крумовите закони, знаете, на крадеца ръцете, на лъжеца езика и така нататък. Това е начин на България някой ден да се оправи и да живеем в една правова и нормална държава.